Какво е всъщност да си търговец и какво е да си на High Ticket Sales оферта? И аджеба, научава ли са нещо от мен и от Ресан? Не съм сигурен, затова сме се събрали днеска с Марио, какво става брат, да видим аджеба какво се случва. Тъй, че като цяло, първо преди да почнем с каквото и да е, би ли се представил малко и да кажеш малко контекст за ситуацията като цяло? Мога да кажа, за мен съвсем накратко, Марио Драганчев се казвам, на 34 години съм, занимавам се с търговия така дълго от 4 години и половина, на High Ticket съм от около 2 години и половина, 3, общо взето така мога да кажа, това е основното. Ясно. Кратко. Окей. И като цяло, какви предизвикателства, да кажем, имаше преди да започнеш работа с нас на предишната ти оферта? Аз така съм карал различни обучения, самоподготовка, дори доста книги по търговия и така нататък. Основните предизвикателства може би са били да мога да намеря нуждата на клиента от продукта, който продавам, нали, да осъзнае какви проблеми има, да мога да го насочвам правилно с въпроси и в крайна сметка да мога да си изгубя цялата картинка от въобще как се продава, защото има страшно много неща в търговията от бездна. Да. И да, абсолютно. И това са им били, може би, основните предизвикателства. Ясно. Окей. И какви като цяло бяха резултатите, да кажем, преди да отидеш на новата оферта? Със сигурност не беше това, което исках. Генерално до някъде като оферта, разбира се и като резултати. Така открих някои нови неща, които буквално направиха пробив. Дали да затварям сделката, дали на първа среща, дали да се прави някакъв вид уточняваща среща. Оправих си доста проблеми с възражения и така нататък. Нали, най-общо мога да кажа това. Ако искаш, мога да кажа и като метрики, може би close rate ми е било някъде около 20%, нещо от сорта. След това веднага видях една доста по-голяма промяна, но накратко е това, за преди. Ясно. А след? Какво правим сега? След, ти знаеш, че аз нямах много така момент, в който да продавам след това, преди новата оферта, на която почнах. Но там видях веднага едно подобрение в затварянето на сделката, още на среща с конкретно предложение. Аз преди доста съм затварял на конкретно предложение, но тук доста неща изчистихме, така нещата започнаха да се получават доста гладко, дори при оборването на възражения. Ясно. Окей. И сега вече, като имаш нова оферта, какви сте впечатленията до момента? Ти много добре знаеш, че аз така имах, може да се каже, високи изисквания за самата оферта. Да. Генерално, доста бързо така успяхме вие успяхте да ми намерите така оферта и в момента се чувствам доволен. Когато компанията е топ, продукта е топ, търговецът е топ, евентуално, когато се получават така доста. Супер. Окей. И как би описал като цяло и процес на работа с нас? Значи за мен най-важното беше така контакта с вас, като ментори, като хора, които да можем да изчистваме неща, които не са както трябва, да ме поправяте на места. Нали, това беше най-важното за мен. Живия контакт, да си имаме тия срещи one-to-one и така нататък. Окей, и сега нещо малко по-нестандартно. Смисъл, какво е някакви супер по-млади хора да те обучават на нещо, което ти си доста по-опитен, примерно? Тук много зависи колко его имаш, нали, със сигурност. Между другото, аз влязах така малко предубеден. Обаче, всъщност, ти като още при първия момент, като чуеш подхода, начинът, ти като имаш опит, веднага разбираш дали тия хора се разбират от работа или не. Да. Нали, така че, със сигурност, всичко беше топ. Да, окей, като цяло смисъл, били препоръчал, нали, по-младите, все едно на други хора, които са в подобна ситуация като тебе и защо, ако не е тайна? Категорично не. Много ясно. Шегувам се, разбира се. Сега с две ръце, мога да дам един пример от моя опит. Някой ако предпочита да прочете 2 кашона книги за търговия и пак да има някои неща, които не си ги е изчистил, или просто да кара един тренинг за няколко месеца, да има цялата картинка. Това мога да го дам като вариант. Човек може да се избере. Така че, тук всеки би ме разбрал, бих го препоръчал, защото всичко е много добре смелено, поднесено, с скрипт, с срещи на живо, за да може човека след тренинга да излезе като много добър търговец и веднага да започне да ги прилага нещата. Да. Това е. И то дори без да има някаква оферта. Абсолютно, да. Защото сега се намери, както беше в твоя случай. Окей. И
Да, извинявай, ще прекъсвам и другото, естествено, офертата. Да, това беше много така силна мотивация нали, и да работя с вас, защото вие всъщност правите рекрутинга, намирането на оферта. Така че това сигурно също е топ, нали, човек да не се налага сам да се търси работа, да минава интервюта, самостоятелно и така нататък. Супер. Окей, и сега за момента, примерно, какво следва от тук насетне за тебе, на новата оферта? Ами, от тук нататък, в професионален план, офертата, на която смятам, че е изключително добра, следвам си моите цели, нали, смятам, че с тази оферта мога да си ги постигна, естествено, то ще рефлектира и в личен план. Мога да си постигна личните цели в личен план и така. Супер. Общо казвам, това е. Окей, и като цяло това беше историята на Марио, разбира се в съкратен вариант. Нали, ние все пак се продължаваме да се държим контакт, продължаваме да се обучаваме и да имаме съответно други сесии. И само напред и нагоре. А за вас сега това видео приключва.